Принцове, каљаски и коне. Не участвате в Шекспирови драми, не живеете и в средни векове. А принцът ви ще бъде на заплата и ще живеете под наем в мезонет. По белите коне в интернет. Трамваи днес минават по стария паваж, по улиците бързат обикновени хора. Ще да видите усмихнат вече паш, нито карети тръгнали към царски двори. А принцът ви ще бъде на заплата и ще живеете под наем в мезонет. Хванете с него здраво на живота си веслата и спрете да въздишате по белите коне в интернет. Заплата и ще живеете под наем в мезонет.